хубави риси. Някои му казват грозде на това. Но това не е грозде, а това е риси. Чак когато изцъфтят всички зрънца и паднат капачетата по земята, виждали сте долу по цимента капачетата, когато цъфти гроздето, чак тогава тези зрънца, които са опрашени, стават на грозде. А има нещо много интересно. Когато не е опрашена самата реса, едни зрънца са ситни, други са едри, тогава това наричаме миле рандаж недоопрашване. Тази е доста голяма реса, в сравнение с едно кокошие яйце. Ще видим какво ще бъде нататък, дали ще се опрашат в тези дъждове. До цяла седмица стана дъжд, така че да очакваме слънце, най-после да почне да цъфти гроздето, за да може да се опраши този десертен сорт.